Тази прекрасна илюстрация е на Либи Вандерплюк и е илюстрация на темата «Приобщавам» като провокация към нас. Авторите на темата, които са от... Не проверих обаче от кой чаптър са го предложили, но провокацията е по отношение на това, че много се говори за diversity, много се говори за това, че трябва да бъдем, да има разнообразие, да приемаме другите, но всъщност приобщаването е поведение, то е нагласа, то е начин на живот, не е нещо, което се случва на момента и е свързано с това наистина да имаме интерес към различната гледна точка и да търсим да излизаме от отъпканите пътеки, да ни е интересно какво се случва в други светове извън комфортната ни зона. И мисля, че един изключително подходящ човек за това, в това отношение е госта, който сме поканили този месец, защото това е човек, който, за който това е начин на живот. Традиционно той излиза извън определените граници и мисля, че това е голяма причина за нещата, които да успял да случи и му се случват. И на мен лично ми е супер интересно да чуя откъде и как са се случили нещата. Заповядай, Петър, благодаря ти, че дойде при нас толкова рано. И аз... Здрасти. Аз съм Петър. Въпреки, че хората обичат да ме пишат, че съм изпълнителен директор, не съм, аз съм просто правител. Просто ние такава фирмата, че няма как да имаме изпълнителен директор. Да така де, управител на Хаос Груп, съосновател. Почнахме преди много години, беше доста сложна ситуацията в България тогава. Това, което се случваше тогава, 97-8 година, вероятно някои от поддъртите като мен помнат, че времената бяха сложни, пари нямаше, работа нямаше, нищо нямаше, интернет нямаше, смятайте за какво става въпрос. И оттам нататъка ни се наложи на нас да се борим с българската реалност, но по тази история има изключително много вече писано, казано. Ако трябва да съм честен, малко ми е писано да разказвам едно и също нещо, защото не знам защо, ама журналистите винаги задават едни и същи въпроси. Аз се опитам да изляза от рамката, те ме навират обратно в рамката. Как започна всичко? Къде е магията? Днес реших да ви поговоря за нещо по-различно. Първо, че обстановката е много различна от... от награждавания, костюми и всички останали глупости, които се случват. Но днес искам да поговоря малко за една основа, която аз съм имал вероятно късмета да получа още като малък. И тъй като днес говорим за инклюзивити, аз бидейки балкански ръб, който съм, аз ще говоря за приобщаване, ако позволите. Имах щастието да пътувам достатъчно малък. Колко от вас са пътували като малки извън България? Ама аз не съм казал какво значи малки. Добре. Колко от вас са пътували под 5 годишна възраст? Колко от вас са пътували под 2 годишна възраст? Колко от вас са пътували под 1 годишна възраст? Колко от вас са пътували под 60 дена? Значи, причината да лета на 40 дена беше, защото на майка ми не са и позволили да ме качи по-малко 40 дена. Това всъщност така започна моят живот в една кошница, както казва майка ми, по летищата из света. Тук намерих една стара снимка, на която съм около 2 години и нещо. Всъщност, моето първо пътуване започна на 40 дена, то беше към екзотичната дестинация Индонезия, където после живота много години по-късно ме върна отново там, което е също интересен момент, но така започнах аз всъщност да се запознавам с света.
да опознавам света и да знам, че всъщност границите и държавите и културите, това са едни много изкуствени ограничения, които обаче до ден днешен диктуват голяма част от решенията, които се взимат по света и отношението на хора към други хора. И исках малко да ви поговоря за това, че всъщност това, което ни свързва всички, е това, че сме хора. Тук съм с майка ми, докато съм бил още млад и симпатичен. И рус, да. Много малко хора вярват, че всъщност аз съм рус. Аз продължавам да се възприемам за рус, нищо, че не ми личи. В някакъв момент просто потъмнях. Тук е интересно тази снимка, тя малко се изтъркаля по медиите. Тук е интересно на тази снимка всъщност е, че тук съм в Япония. И много голяма част от моят мисловен процес и начин на мислене, въобще мироглед, беше формиран в държавата Япония, където Япония е една много интересна държава с много интересна култура, изключително различна от всички останали, включително в рамките на самата Азия. Японците са много различни от всички останали нации. И до голяма степен това ми помогна и за бъдеще. Включително сега си говорим с управителя на нашия офис в Япония, че интересното е, че той пък е расъл в Европа. Аз съм расъл в Япония, това се хилим с него, че аз съм повече японец от него, а той е повече европеец от мене. И това, между другото, изключително много ни помогна още от самото начало, така да се свържем и добре да си общуваме с него и да се разбираме изключително добре. Това е зоологическата градина в Токио и разни храмове. Ето тук живота ме върна обратно в Индонезия 13 години по-късно, когато някъде на около 13 годишна възраст, 88 година, заминахме отново. И всъщност аз съм израсъл в една такава силно мултикултурна национална среда, където, както майка ми обича да казва, ние бяхме белите маймуни там. Защото ние бяхме на практика единствените бели или почти единствените бели в това комюнити, което говорим все пак за 80-те години, когато глобализацията и този мултикултуризъм, национализъм и така нататък, общо взето не съществуваше във вида, в който е днешно време и нямаше интернет. И когато аз показах тази снимка тук, като се върнах в България, типично по-балкански, разни мои приятелчета ме питаха, бе, какви са тия нечовеци, да не кажа друга дума. И тогава ми направи много силно впечатление, че българите сме изключително задръстени по отношение на културите и това колко широко гледаме на света. И това изключително много ни пречи, аз това съм го говорил много пъти, днес ще си го повторя отново. Абе, задръстени сме. И сме задръстени, защото ние го искаме така. От нас зависи да спрем да сме задръстени. И колкото повече разберем, че приобщавайки останалите култури, приобщавайки останалото мислене по света, толкова повече ще разберем за живота, за хората и за целият смисъл, какво правим на тази земя. Изключително много помага да научаваме чужди езици, да се занимаваме с други култури, да ги изучаваме в дълбочина. Всъщност хората тук са, ако си сети имената, значи този в ляво се казваше Дино, втория се казваше Стенли, третия ми беше най-добър приятел в онези години, викаха му LJ, защото LJ нямаше кой да му научи името тогава, се казва всъщност Леонардо Хоселито Мартин Чокон Капати. LJ. Четвъртия ръб съм аз, българче, и петия е Джулиус, който е филипинец. Първите са индонезийци, които са от един от китайски происход, друг от по-скоро местен. И така, както виждате, всъщност ние бяхме една групичка от 5 човека, които бяхме изключително така задружни, да кажа. И двама нямаше от едно и също място. И понеже всичките възприехме различията си, някак си много добре се разбирахме и по-скоро го гледахме това като някаква възможност да научим нещо за другите, а не да си обясняваме кой къв е. И понеже 80-те години започнаха така наречените boys band групички да се пръкват, това е годините, когато се научих да свира на китара. Благодарение всъщност точно на тези момчета, аз се вписах така в тяхната група, и свирихме най-различни глупости, но
обичахме и да се забавляваме. Това е нашето училище. Както обичам да казвам, като ме питате, ти защо говориш така сравнително добре английски език? Много е просто. Аз съм българин, учил английски език в индийско училище в Индонезия. Та това е въпросното училище, където ние веднъж трябваше ходим на лагер и понеже сме келещчета, бяхме келещчета, те по някакъв успех или по някакъв такъв странен начин избраха тези, които ги пратиха на лагер, нашата цялата група остана. Не се харесахме на учителите. Поради тази причина аз излъгах в нас, нашите, те май не го знаят това, че сме поканени всъщност и аз трябва да отида на лагер. На въпроса как ще отидеш, отидем с автобус. Добре, всичко уредено ли? Уредено е, не се притеснявайте. Еди колко си часа заминавам от нас. Ще ме вземат с кола и от училище ще тръгнем с автобус. Добре, учителите ги излъгаха, това всичките го лъжам вкъщи, нали? Учителите лъгаха, това приятелчетата също лъгаха. В същото време на учителите всички казахме, че родителите ни са разрешили, ние начасно, отстрани независимо, да отидем на същото място, за да сме там. Това всъщност се развива действието в една от стаите такива, защото той е наистина като лагер, училище, такива, с много легла вътре. Си бяхме взели под наем с парите от касичката стаята и тук нещо се забавлявахме късно вечер. Но там ми направи много силно впечатление това, че наистина, като си в случая бял в една такава държава, си прият за много различен. И понеже местните, особено като излезе човек и в по-така отдалечените квартали и провинцията, просто се виждаше как хората те гледат по различен начин. Беше ми изключително странно, но местните ме щипаха. За да видя тази бяла кожа, дали е с нещо по-различно от тяхната кожа. И като ходиш по пазарите, в началото се нервих, бих ги през ръцете, после просто свикнах, спрях да им обръщам внимание. Защото те хората не го правят с лошо, те го правят от любопитство да видят, бе, тази бяла кожа болна ли е, какво е, защо такава нещо има. И нещо, което въпросната boys band групичка така ми отвори много сериозно очите, е, че ние всичките имахме общи интереси. Всичките се вълнувахме от музика, всичките се вълнувахме от някаква форма на изкуство. И това, че идвахме от различни места с различна култура, изключително много ни помагаше да научаваме нови работи, като всеки, нали, така, даде нещо от себе си. И тази инклюзивност и това приобщаване, което на практика се случваше, без да го назоваваме с такива имена, изключително много ни отвори на всичките очите за живота. И разбрах, че всъщност всичките хора имаме общо отношение към креативността, към създаването на нещо ново и всичките в това отношение сме абсолютно еднакви по цялата планета, независимо дали излизаме от някакви гета, дали идваме от мегаполиси някакви големи, независимо от културата. И това е изключително готино, защото всъщност креативността и изкуството нямат граници. Дали някой ще събира клечки и ще прави фигурки от тях, дали някой ще рисува на платно, дали някой нещо друго ще прави. Ние всъщност всичките имаме вътрешната необходимост и жажда да създаваме и да творим по някакъв начин. И всеки си избира, разбира се, формата и инструментите, с които да го прави. И това е изключително важно, защото изкуството е приобщаващо by default, нали? То в основата си е такова. Това, че някой идва от различен културен бекграунд и има повече афинитет към едно или друго нещо, не го прави различен. Всъщност ние сме абсолютно всички еднакви в това отношение. И когато говорим за приобщаване, за мен това означава човек да е широко скорен. Ние, говорики за нашата мила татковина, имаме навика да се делим. Може би човешка така линия черта, генерално не е само българска, но много обича човека да се дели. Бели, черни. Мекащи, шупари. Западна България, Източна България, Северна България и Южна България. Но хора, ние не можем да съберем 2 милиона работещо население. Вече имаме 60 критерия, по които обаче се делим.
И това ме побърква винаги. Винаги ме побърквало това нещо и не мога да разбера откъде е това желание всеки да се силозира, да се затвори в някаква черупка някъде и да си живее мизерния живот. Това не мога да го разбера. И нали, моето така послание, ако изобщо нали, мога да си позволя да отпрата такова, е да бъдем по-широко скроени. И в различията и в това, че останалите са по някакъв начин различни от нас, да намираме шанс да научим нещо ново, да си отворим очите по един нов начин, а не да се силозираме, фрагментираме и така нататък. Така. Това е в общи линии някакъв си бекграунда, за който исках да ви спомена. Откъде тръгвам аз? Дали това ми е помогнало? Най-вероятно да. Че съм пътувал още като малки, че сме имали възможност да виждаме света. Дали това ми е формирало мисленето? Със сигурност. Когато 80-те години си в държава като Япония, и, нали, както хората обичат да казват, ние срещу тях да се състезаваме, не можем да ги настигнем. Нали? Човек като го види това цялото нещо, го види, че това всъщност не е резултат на това, че България има една концепция за късмет. Ебати глупостите. Късметът отива там, където са му отворени вратите. А ние нон-стоп се затваряме в черупката, затваряме си вратите и обясняваме, че нямаме късмет. Нещо друго, което много винаги ми е правило впечатление, хората като говорят за късмет, български език е много подвеждащ. Аз много говоря на тема езика, колко е важен изобщо генерално за формирането на мисленето, но много дълбоко в себе си го вярвам това. И един от проблемите в български език е, че думата късмет има двойствено значение. Когато отидете на село при баба и тя ви каже, късметът ти бил такъв, бабата всъщност няма предвид, че не си спечелил шестица от тотото. Бабата има предвид, че това ти е била съдбата. Да, обаче човек, който не го разбира това, изведнъж решава, че нещата не му се получават, не защото така било писано някъде, за по-религиозните, а защото не е спечелил шестица от тотото. И това масово, това значи в България, като си говоря на тази тема с разни хора, просто го виждам, и много обичам да ми казват, ми вие сте имали късмет. Естествено, че сме имали късмет. Само, че освен късмета, имам 15 години, където не съм работил по-малко 12 часа на ден, без съботи, без недели, без почивни дни, без. И с моят партньор Владо, ние се засичахме някъде в случайни часове, никой не знае колко е часа, един става, друг ляга. Въобще не знаехме какво е. Ден, нощ. Когато наехме първия човек, обаче това се промени, знаехме, че тя идва всеки ден в 9 сутринта. Значи тя, ако е там, 9 е минало. И това, че хората идват от различни места на планетата, всъщност изключително много отваря очите на останалите и трябва да ги отваря все повече и повече. Ще ви дам само няколко примера. Това е един човек на име Офук Памук, който от Истанбул, Турция. Днес като е на 22 годишна възраст, няма никакво архитектурно образование, има големи проблеми с пътуванията, защото за всяка една държава много му искат визи, шмизи, разрешителни режими и така нататък, което изключително много му спъва работата. Въпреки това, благодарение на своята работолюбивост така, е едно от най-видните имена в момента в нашата индустрия, където са архитектурните визуализации, благодарение на своите усилия и поглед, които са различни от останалите, той е изключително голям има в момента и изключително уважаван човек на 22 годишна възраст. Хората даже се изумяват, защото нали, той си върви с името в интернет. Никой не знае какъв е, що е. До младеж. Това, че е израсъл в Истанбул, това, че е имал различен поглед, всъщност на него му помага да допринесе и да даде нещо уникално към индустрията. Хасан Байрамович. Този прекрасен човек е израснал в Босна и Херцеговина по време на войните. Знаете, имаше една война, безкрайна там. Това са били условията, при които той е расъл, което изобщо не го е спряло. Започва с фриланс проекти за Digic и Blur, тези, които знаят, това са две много големи студия в света. И работил в много проекти, напоследък известен с това, че работи по Love, Death and Robots, което е на Netflix една продукция, което
в момента един от лид артистите в, в Blur. И е страхотен човек. Абсолютно, ако как, трябва да четем дебелите учебници, той не би трябвало да сполучи изобщо в този живот, защото е различен, не разбира от тази индустрия, излиза от славянска държава, Балкана по дяволите. Ще е по-застрелено, това не може да бъде. Човек в момента е един от най-уважаваните лид артисти в, в едно от най-големите студия в Калифорния. Това е Нил Хорн. В момента той е специалист по симулации. Използва един тул, който се казва Flowline в Scanline, което е студио. Също е на 22. И е работил по един от най-големите проекти, работейки с визуални ефекти, компютърна графика, така нататък. Излязъл от някакви ферми в Северен Йоркшир. Нали, където бекграунда му с нищо не подсказва, че трябва да стане изключително добър в това, което прави. 22 годишен в момента е един от сериозните артисти, които са изключително уважавани и работи по най-големите проекти в световен мащаб. Виктор Юго. Аз съм много голям фен. Израсъл е в престъпния град Сао Пауло, Бразилия. Където, нали, живота не е лесен. Особено за него не е бил лесен. Въпреки това човекът пробива, работи по най-големите проекти за Дисни. И нищо от неговия бекграунд не подсказва това, че ще успее, не е имал пари да си купува софтуера, не е имал условия при които да учи и така нататък. Нали? Всички типични минуси според нашето общество, ще не му е попречило на човека да успее. И това, че допринася към общата култура в тези студия, всъщност те намират хората в това възможност и за него и за тях да разширят мирогледа и с едно такова приобщаване да постигнат повече заедно. И още един младеж, с български происход, за тези, които го познават. Те са Христо и Мартин, които си тръгват от България, работят по страхотни студия по щатите, израстват, уважавани, връщат се в България, правят българско студио за визуални ефекти. Последните години работят по едни от най-големите проекти в Китай по света генерално. Страхотни момчета са, тези от вас, които ги познават, разбира се, ще се съгласат с мен. И пак, тяхното diversity вътрешно, т.е. постоянното приобщаване на хората различни култури в световен мащаб, като са ходили в България, нали, това им дава всъщност възможност да са повече от това, което биха били, ако са сами затворени в черупката. И този широк мироглед на тези всичките хора, аз просто избрах някакви примери, които са такива драстично различни, нали? Но искам да кажа с това, че единствено чрез приобщаване и чрез влизане в едни по-общи кръгове и отваряне на мирогледа ни, можем да бъдем повече от това, което сме. И този наш подход в нашата фирма е изключително важен. И първо, че работим световен мащаб. Т.е. ще е много странно да работим световен мащаб и да не работим с всички култури. Кам, вие сте бели. Добре, вие не сте бели, с вас не работим. Нали? Това ясно, че е безумие. Но независимо на каква основа някой реши да дели и да цепи, нали, то няма как да успее. Но цялата, как да кажа, философия във фирмата ни е, че всякакъв вид различност се приема с поощрение, положителна нагласа. И хората, които ме познават по-добре, нали, много добре знаят, че това е така, но това е изразено и в начина, по който работим, това е изразено и в това, което правим. Където в нашата индустрия има най-различни варианти да се силозираш, да се вкараш в някакви релси, нещо, от което ние винаги сме бягали. Поради тази причина работим в най-различни индустрии, с най-различни студия и хора, с най-различни държави, от всичко по много има при нас. И това изключително много ни движи така и мотивиращо и напред. И нещо, което аз казвам,
На времето щях да бъда линчуван за тези си думи. За щастие хората почнаха да гледат малко по-широко на живота. На времето ходих, имах едно гадже от Нехиато. Тя се занимаваше с плакат, специално с плакат. Аз бях програмист. Значи такава връзка не съществуваше в тази държава. Просто клеймото на програмиста сред художниците. В онези години те имаха един компютър. Имаха един Mac, където имаше един човек, който му беше разрешено да го пипа. Защото компютъра беше дявола. Ако не пипаш четка, ти не си никакъв художник, артист и така нататък. И това, което мен супер ме изумяваше, като виждах, защото тогава гейминг индустрията започна да движи много в България и обявите, които виждах там по Нехиато, нали, на разни врати, бяха безумни, нали? Смисъл, вие сте артистичен, страхотен, и даже сте готови да работите с програмисти. И за щастие това се промени в годините и художниците в днешно време използват все повече и повече инструмента, наречен компютър, когато им върши работа, и това е съвсем нормално. Вече не е дявола, е по-скоро поредното сечиво, с което те могат да борават. Но този, как да кажа, това задръстено виждане на нещата тогава ми направи много силно впечатление. Защото за тези, които знаят, но всъщност програмирането в основата си изключително креативна дейност. И ако не сте виждали така от истински креативните програмисти на какво приличат, как мислят и върху какво се фокусират, ще ви кажа. Между един абсолютно отнесен художник и един абсолютно отнесен програмист няма никаква разлика. Някъде в главата нещо си фърчи човека, създава си, твори си светове. Един е само, че хваща четката, а другия го програмира това, което го вижда. И креативността като такава също няма граници. И поради тази причина, че аз искрено вярвам в това, ние решихме последните години всъщност това да го вътворим в нещо по-материално видимо. И така се родиха идеите за нашия ивент, за който споменаха по-рано днеска, Total House, където цялата идея е, че ние правим амалгама на хора от артистичните среди, хората, които са инженери, произвеждат железа, чипове и така нататък, хора, които програмират, защото нито един от тези човеци не може да съществува без останалите. И тази идея за това да приобщим всичките тези, иначе различни индустрии, на едно място, роди идеята за Total House. И това общо взето бих казал, че обобщаващия резултат на всичките тези години наблюдение и осъзнаване на това, че всички сме едно цяло. Което за мен е много важно, защото това означава, че ние не се делим нито по раса, нито по пол, нито по култура, нито по нищо не се делим. Ние сме едно цяло. И това някакси е моята философия в живота, че ние сме едно цяло и колкото повече го осъзнаваме и приобщаваме останалите около себе си, толкова по-големи се чувстваме и сме. Който му е интересно, може да дойде. Ако не сме продали билетите, оказва се, че тази година с някакви бесни темпове се раздават. Цялата идея е да съберем всички видове индустрии визуални на едно място. Speakers that are some of the most talented artists, designers and developers from around the world. Change the landscape of visual effects and feature films forever. To talk about innovation, research,
and everything we'll think will happen in the next 10 to 15 years to help artists visualize their ideas in the best possible way. There are three different tracks. There's art, there's code, and there's craft. We also have some master classes here for those looking to take their skills to the next level. Computer graphics is something that I really like. It's a passion for me since I was a kid. Be able to share my experiences and my vision for the future with you, it's great. This is something much bigger, and our vision is much bigger than just talking about rendering or computer graphics in general. I've been looking forward to saying this for a very long time. Welcome to Total Chaos. Това мога да кажа, че така е апогея на тази визия, че всъщност колкото повече се събираме на едно място, толкова по-добри ставаме във всичко, което правим. И общо взето това искам, ако нещо трябва така да правя някакъв пънчлайн на днешното презенте, е приемайте всички различия като най-положителното нещо в живота ви, което може да се случи, защото това ще ви научи на много повече, отколкото събиране с себемислещи и еднакомислещи и така нататък хора. Времето поприключва, това беше по тази тема, днес от мен благодаря ви.